Сигнал за инцидента е бил подаден малко преди 1 часа днес на обед. Зад вулана на колата е била млада жена. Тя най-вероятно се е опитала да предприеме изпреварване на автомобила пред нея, но не е успяла. След това е изтървала управлението над автомобила си и излязла от пътя. Заедно с нея е пътувал млад мъж. На мястото на катастрофата бяха изпратени екипи на полицията и две линейки на Центъра за спешна медицинска помощ. Водачката се е разминала без наранявания, а спътникът ѝ беше откаран в болницата за преглед. От лечебното заведение уточниха, че той е с фрактура на носа, но е бил пуснат да се прибере в къщи. Причините за инцидента се изясняват.